станаха поредица от видеа със студени къпания, ама какво да се прави? Това е истината. Ново местенце, ново къпане. Да видим какво се получи. Направо лъха на студ. Така че, както виждате, и горе съм приготвил убежището. По-скоро офиса. Така че, приятели, не забравяйте лайкче, абонамент, ако не сте го направили, за да не изпускате интересните видеа. Така, приятели, след хубавото къпане и добрата тренировка за крака, както видяхте, направих комбинация от клекове със собствено тегло и римска тяга отново със собствено тегло, без да почивам, така направих 10 серии. До тук е около 20 минути ходене пеш, така че е удачен вариант да направя едни леки крака, колкото да стимулирам мускулите и като цяло кръвта в краката. Добре дошли вече в моят офис. Даже по-скоро, ако бъда честен, не е мой офис, а е моята спалня. Общо взето, хамачето, където го постеля, е моята спалня. Предполагам, виждате хубавото водопадче. Позиционирах се днес на едно ново местенце, понеже е шумно, съм с микрофона. Както видяхте, къпането беше много освежаващо. След това направих няколко серии за крака. И общо взето през почивният ми ден от тренировка, така релаксирам аз. Разходка сред природата и тренировка лека за крака. Сега ще кажете, значи много клипове взеха да стават, нали, все от планина. Ами хора вече за една седмица подред ходят три пъти на планина. Тоест понеделник, сряда и петък се отделям по може би 2 или 3 часа. И идвам, разпускам тук, правя едно студено къпане и се прибирам. Общо взето, така успявам да намеря време да отдъхна и, разбира се, днес клипа ще бъде с нова тема. Както сте видели от заглавието, това е как да увеличим естествено тестостерона чрез храната. Обаче през това време искам да ви покажа как съм го позиционирал хамака и се намирам на едно много яко местенце. Ако падна очи тук, не че ще се разбия, ами направо ще влезна на водата. Тъй че да се надяваме, че съм усвоил добре възлите. Ако не сте гледали предните видеа, гледайте ги. Имам няколко видеа вече с хамачето на различни теми. В началото се мъчах да го вързам и така нататък, така че гледайте. Наистина има интересни клипове. Та. Време е да ви кажа за как може да увеличите вашият тестостерон естествено чрез храната.
Няма да използвате добавки, няма да използвате тестостерон, пропионат на инжекция и тем подобните глупости. Човек може да увеличи своето производство на тестостерон чрез храната. А знаете, всеки мъж му трябва точно това, защото за да има сила, за да бъде млад и така нататък. Общо взето, мъжете остаряват, когато им падне нивото на тестостерон. Общо взето, така се получават нещата. Надявам се, чувам добре, че се чудях къде си вържа микрофончето, за да ми бъде по-спокойно и да мога да ви обясня правилно за тестостерона и за собственото производство като цяло. Как да увеличим тестостерона? Най-важното нещо е да приемаме храни, богати на омега-3, мастни киселини, богати на цинк и на витамин D. Също и магнезий. Така че, кои храни са богати на това нещо? Веднага ви казвам. На първо място, това са зелените зеленчуци. Тоест, броколи, спанак, кейл, краставици и така нататък. Общо взето, всички зелени зеленчуци. Така че, може да ги хапвате в големи количества. Да си направите зелена салата, да си хапвате и да си свиркате общо взето. Разбира се, тази храна трябва да бъде съобразена с вашият хранителен режим, естествено. Ей, тък му викам тук няма комари. Та, това са храните, които са много богати. Други храни, които са богати на омега-3 мастни киселини са рибите и като цяло мазните риби, примерно като сьомга, като сом, като есетра и дори може да хапвате сардини. Общо взето, полезните риби, каквито и риби да хапвате, са повечето са полезни, така че наблягайте като цяло на рибата. Аз съм далеч от мисълта, че всеки човек всяка седмица може да хапва сьомга и то дива сьомга и така нататък, но в крайна сметка трябва човек да се старае, нали, да бъде здрав, така че и аз на хората, които ги тренирам, като кажа риба, общо взето ти ме питат каква риба, казвам примерно скумрия. Защото скумрията е на нашия пазар, е може би на една от най-достъпните цени, съответно като вземете една голяма мазна скумрия, като се направите на скарата, става идеална. Та, казахме вече зелени храни и риба. Друго нещо, което увеличава собственото производство на тестостерон, са морските дарове. Тоест, кой ще рече морските дарове? Знаете, калмари, октопод, миди и така нататък. Общо взето, скариди и така нататък. Така че, морски дарове може да хапвате, когато имате възможност и когато искате. Може да включите в вашата диета. А другото нещо, което е важно, естественото какао също има много полезни мазнини и то по косен път увеличава собственото производство на тестостерон. Но говорим за неовкусено какао, което е, може да бъде нискомаслено, може да бъде и пълномаслено. Въпросът е да бъде какао, което няма захар вътре. Защото захарта, както знаете, е вредна. Снимах в предния клип, който беше отново в планета, отново за захарта, така че може да гледате и него. Така че, общо взето, хапате какао, може да се го добавяте към вашите напитки и така нататък. И също може да бъде като поръска към увесени тятки, примерно за закуска или за следобед. А друго нещо, което може да хапвате, е черен шоколад, който е с най-малко 80% какао. Но това не ви казвам, че всеки ден трябва да думкате по един шоколад 100 грама. Така че, примерно, един път или два пъти в седмицата може да си позволите да хапвате няколко грама такъв шоколад. Черен шоколад, горчив. Другото, което е, ако не обичате риба да ядете, защото, нали, не всеки човек обича риба, може да приемате омега-3 мастни киселини под формата на добавки. Така че има ги като едни капсулки на различни фирми, така че може да си ги поръчате и да ги пиете, ако не хапвате достатъчно риба и рибни продукти, естествено. Последното нещо, което не искам да го забравя, е за яйцата. Става въпрос.
Яйцата също са адски полезни. Като цяло техният жълтък е много полезен. Добър вариант е да се хапват ровко сварени яйца, за да може жълтъка да бъде течен и да не губи от своите свойства. Другото, което много хора се притесняват, като им напиша примерно на режим и им кажа да хапат повече яйца, те се притесняват най-вече от това, че ще имат лош холестерол. Статистически погледнато е казано, че може да хапвате около 7 яйца на ден, без да имате никакъв здравословен проблем. Говорим цели с жълтъка, рохи. Така че не се притеснявайте, даже зависи от килограмите на човек. Примерно аз в своето ежедневие хапвам, се случва и до 10 яйца на ден. Тоест, ако не сте гледали клипа за увесената питка, може да го гледате, ще ви излезне в горен десен ъгъл. Тази питка в случая на мен я правя с 5 яйца и като хапна още 5 за едно ядене, ето станаха 10 яйца за деня. Тоест съм се набавил необходимото количество протеин и полезни мазнини от яйцата. Така че яйцата са много важен източник на протеин и на важни мазнини, така че хапайте и яйца. Общо взето това са нещата, така че ако хапвате тези храни, си гарантирате, че вашето собствено производство на тестостерон ще се увеличи. Другото нещо, предполагам всички вас го знаете, са бабините зъби. Може да пиете чай от бабини зъби. Има и такива добавки, трибулси и така нататък, но аз лично винаги препоръчам натуралните съставки, така че ако искате, правете си чайче, даже може да си правите двойна доза чайче, да си пиете и така нататък. Във всички билкови аптеки ги има тези чайчета, така че може да си купите, има направо на пакетчета, има и на самата билка да си правите. Общо взето, това са нещата. Ако искате съответно, може да, да ги приемате и под формата на добавка, има като имаше едно 3 бустер и така нататък, но това е вече за доста изявени спортисти. Този клип го правя за всички вас, които тренирате и дори да не тренирате толкова често, искате да повишите нивото на вашия тестостерон по нормален път. Така че сега е време малко да се почина и след това е време да слизам надолу. Това беше бързият клип от мен за днес. Станаха поредица вече от видеа, които са горски и приказан на различна тематика, но според мен е по-добре да правя такива видеа, за да може да ви стимулирам да се качвате по планините, да спортувате през всяко едно свободно време, отколкото да ви снимам някакви видеа в къщи и да съм затворен и така нататък. 100 пъти по-добър е този фон планински и дори да се чува малко природата и така нататък, отколкото да бъде всичко изолирана среда и да наблегнем само на темата. Така че това мисля да бъде, приятели, от мен за днес. Надявам се да ви е харесал този клип. Последвайте моите неща, които ги правя. Отидете всяко едно свободно време с гаджето, с жената, с децата, с абсолютно всички на планина. Подишайте малко чист въздух и се заредете с енергия и нови сили. Така че казвам ви чао. Надявам се да ви е харесал това видео. Подкрепете ме, като ми ударите по едно лайкче, абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили, и само след няколко дни ще кача ново видео на различна тематика. Чао и до скоро виждане!